Ще да разговаряме с Николай Господинов от MBM, който ще ни представи дарителската им кампания. Здравейте! Първо да започнем с, а, може би, няколко думи за MBM. Да, разбира се. MBM е на българския пазар повече от 25 години. Фирмата се занимава с най-разнороден вид бизнес, но повода за нашия разговор днес е Дивизията за канцеларски материали, която компанията откри преди 3 години. А как решихте да започнете с дарителската кампания? Как дойде идеята? След като основахме дивизия за канцеларски материали, очевидно, част от нея бяха и продуктите за ученици, продукти като фломастери, моливи, четки, Боизарисуване и така нататък. И с приближаването на учебната година, на новата учебна година, ние решихме да направим ученическа кампания. Тогава, обаче, с колегите, в процес на разговори, стигнахме до идеята, че ако направим ученическа кампания, без нищо друго, ще бъдем поредната фирма, която се занимава с моливчета и гумички. Тогава решихме, че трябва да имаме мисия, която би осмислила тази кампания. Започнахме да търсим варианти и се сетихме за SOS Детски селища. SOS Детски селища, както знаете, е организация, която подпомага деца, които са лишени от родителски грижи или са в риск да бъдат лишени от такива. Свързахме се с тях а, и станахме партньори. От няколко месеца насам всички продукти, които ние продаваме, които са насочени към децата, в момента в който бъдат продадени, процент от тях моментално се отчислява и отива в СОС детски селища. По този начин децата помагат на деца. А как решихте кампанията да бъде наречена Добродетели? Защо избрахте <laughs> това име? Всъщност това е идея на маркетинговия менеджер на MBM. Ако обърнете внимание, тук на синия етикет, който всъщност а, оказва, че този продукт е в кампания Добродетели, думичката е написана с два различни шрифта. Добро с малки букви, дете с големи или отново с малки букви. Или с други думи, думичката се превръща в изречение: Добро, дете ли, всъщност зависи от нас. Ако ние помогнем на децата, които са лишени от родителски грижи, а, днес, вероятно те утре ще станат по-добри и тогава утре. Когато бъдещето е в техни ръце, те ще го направят по-красиво. И само последно да ви питам, за кои, на кои продукти можем да намерим този стикер? Този стикер може да бъде намерен на абсолютно всички продукти с марката Jolly, на абсолютно всички тетрадки с марката MBM, той се намира на гърба им, точно под логото на MBM, на част от продуктите, които са подходящи за деца с марка Uni, Mitsubishi Pencil, на част от продуктите Globox и на част от продуктите Eco. Добре, благодаря ви. Надявам се да имате успех с кампанията ви и да помогнете на възможно най-много деца. Надявам се. Благодаря ви и аз.